Да, добре. Вътре сме. Цяло се може да влежда. Дойде ли, бе? Тук ли е светцето? Съм голям ютубер. Аз те чакам от. Хубаво е да влезеш по принцип. Няма да излека цяло. Токсан. Затворена. Яко. Аз се затворих всъщност. Тук на тази стачка не ме харесва. Еми, как ми светна? Не. Само кача музичката, да ми става ясно. Мале, той не е дебеля, нали? Той не е дебеля, нали? Това е дебеля, брат. Някъде. Дебеля, брат. Това ще дойде ли, защото му дразни вече? А, тук е, тук е, тук е. Чук. Е, не. Къде си, бе? Арела, бе. Yeah.
щом пуска тази музика, значи гледа за мене. Как да стане? Ще изляза, когато музиката е тиха. Сега. Където? Ще го пропя. Искам да видя къде е. Бля, но тега отдела, наистина. Искам да видя къде е. Тук ли е? Трябва да дойде тук, нали? Ще дойде ли във врата? Брат, ти сразу няма дойде. Бати просто така. Да имаш едно е такова, една дупчица тук да гледам. Ще чакам за музиката. Е сега. Е не. Луд съм. Нема гледа. Добре. Луд съм. Той не е дебеля явно. Или някъде тук дебеля. Че малко е. Е не. Той вижда ли ма? Там кой ма? Той вижда ли ма? Сега скеш някакъв от тук. Има нож. Пу, ини. Ини. Oh shit. Най-бързи. Трябва тя на третия дъж. Трябва тя на третия дъж. Добре, добре, добре. Къде е третия дъж? Никой не знае. Близам му, брат. Костана е. Костана е. Аре, ела ми, бе. Ела ми, простак. Ела ми, бе. Кустани, бе! Кустани, бе! Кустани, бе! Пуштак! Бурсук! Нищо не можеш да направиш, нали е бурсук? Бурсук! Коса правиш, бе! Коса правиш, бе! Е, не! Чай, what? Нали е Fallout the Blood? Бахте база се, брат, как седите, чак, наистина, с тук е ти нещо. И нали? Брат, тази музика не спира. Тя
Tipo, fa un ispiro interact. Ini. Atunci când dau coin. What? Asta când e bia, lui. To skojbyše? Oh, what? This elevator needs a key. Ini? Brat, tam mu skresi na trubak. Da. Mhm, tuka mal vlaza. Tuka. Tuka mal da vlaza. Ne. Imi, to je na vrata ostana. Te če fej da. Там има... О, шит. О, не. Има малко батерия. Тук някакви батерики. О, не. Какъв си тя? Any? Any, брат, аз не съм мислиш, че не ще стане тук. Някакъв монолог. То просто някакъв дъй си стои. Оу, дъй дъй гол и си стои. Против коронавирус. Дали в аутла са го измислили, брат, смисъл оферта. Ала, брат, аз тъй като нямам батер, пак виждам, смисъл просто... Той... Просто не е толкова силно, вот. Топ. Не е чак голяма загуба, толкова голяма загуба. Опен. Ай. Някакъв дълъг и тесен коридор. И няко. Такива най-много ги харесвам. Е така и на клеш е така. Оу, шит. А, о, чай не. Аз тук не съм любил, бе. Просто фризер. Там... Няче. What? Не. Не е толкова добър ма. Да мине през ти. Не е толкова сумен.
isso aqui. Пъти. Бра, буквално ситуацията е окей, пъти. Бара, дума съм от. Естия, къде е търхо. Тук нищо няма. Тук някаква стачка. Нищо. Виждаш ли? Няма бяло. Много слабо. Много слабо. А. Да. Има стачка, брат. Оферта. И не. Голяма стачка. Да стойте, дойте. Фок. Брат, ще ги отвори всичките. Слава. Тук не мога да отворят сега. Угу. Не искам да отварям тези врати. Абсурд. И не, тя всека може да се отваря. О, не, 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 не. Не, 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 не. А, ето. Брат, вижте. Тук имам пожарогасител. Аз бих взел това пожигръцител и сега ми разбиш всички тези. Беше дебеля, този пожигръцител или в газа, или в корема, брат. И се ляга, разбираш ли? Просто... И се ляга, нали? Нали? И се ляга, брат. Просто... Той някой да направи, брат. Ай, малко по-сериозно. И ко всичките трябва да ги отваряме? Та се отваряме, дай нея. Трябва да се ктути ли кола? Не, иде ония, дето ми следваш някакъв тук. Ого, не. Вот. Нещо ми се стори, че отиде там. What the fuck? Окей, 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 окей. AF task. Ах, здравей. Кой ти е? Яко. Нищо друго. Колко стачки останаха? Една, две, три, четири. Ага, три. Ето се стата. Не е тази стата. Нищо не е ставало от бая време. Брат, наистина. Това...
Мисля, че е ясно какво следва. Уф, майко тос, как ме спуши. Брат, се стига. А, и тук трябва да се върнали. О, не. О, не. О, не. О, не. Сега не ще има сграбче. God hates sickness. What the fuck? Oh. God hates money. Чето. Такъв ли? Код. Как ти иде? Има и реди. О, и не. И не. О, тук е монолог, брат. Види като охранили сте нещо. Кома гляжа е, бърсук. Кома гляжа е, кома гляжа е. Аз ще искам един ще... Моля... Не мога да... Много рекордна детето, брат, не знам. Заспа се леко. Те затворих вратата, а ви? Щастни си. Аз те си мислих. Видя ли, те ми отвориха вратата, брат. Вече сме те. Много ясно. А малко по-сериозно, а? Бурсук. Тук има ли нещо? Оу. Къде съм? Кой правя? Кой става? What the fuck? Защо няма бета? Защо няма бета? Избира се, че е дебеля майка ми става. Къде мога да се скрия? Ето. Тук. Ай, бе, брат. Не. Няма. Видя ли кое? Защо не скача?
стара, майка ти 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 стара. Не става. Пак скочих, пак скочих. Пак скочих, брат. Пак скочих. Здрасти. Дай да пълна първата стана. Не, бед. Естествено, че ще имам бед. Тъпък. Що сте бе? Първата бъде игра. Естествено, че първата върта ще имам бед. Що не? Ти моята врата. А, не, май не е моята. А, ето са моята. А, не е моята. Добре. О, много е далеч от сърца. Ще се отворя така леко. Ще направим така. Споко, той не споко. Споко, споко, споко. You got this, you got this, споко. Споко е тонко, you got this. Не се притесняваме. Направим всичко както трябва. Улиц, тонка, улиц. Много вече не чувам музиката. Чакай малко всъщност. Така, не съм сигурен, така че няма ми изкочи от тебе. Няма, няма музиката. Така някой ще ми излезе от вента врата. Пасме майката. Да, им са коста. Или от тук, от етажите врат, ще бъде много яко. Брато, всички го чуват, и не знам. Да не ти му в една лаборатория, бе, брат. И не? Абе, да не ти му в една лаборатория, бе. Find a neutral layout. И не? Оу, шит. Оу, шит. Оу, шит, оу, шит, оу, шит, оу, шит, оу, шит, оу, шит. Отивам в една лаборатория, нали? Защото никъде сме. А, ето го ти. Брат, тук не беше ли? Края на Whistleblower, дето... Не, всъщност. Че е малко. Това е дето... Тук оня се показа. И много биха оня SWAT team. Или дето полицайите но биха ли? Аз не разбрах. Тук
casar pronto. Oh shit, bro. Inni. Не знаю, колко процента сме от играта, actually. Много ли има още? Дали ти беше отец? О, от кое ще стане лица? Тук е много дълго. Малиш какво тава играта, ето е много яко. О, и моя диша тежко. Добре. Батяките стачки за експлоране. Тук е много по-спокойничко, така светло. Много по-светло. Свържи излезе някой по-добро. Свържи излезе огнен дух. Ще ме уби, ще ме смажи. А. Миш другото. Плана беше е от тука. И там да избягам, нали? И от там. Мисля, че нещо такова беше. Там не трябва ходя. Абсурд. Не мога брони заобщо. Такива работи. Бе някакви търкове, някакви работи, брат. Ако става. Сам търкам Delivery Exit. О, шит. Маня е толкова лесно, брат. Лесно. Ини. Кута прав. Ини. То ма гони. Ини. Ари, ари. То съм бъгнал. Ини. Лякай. Майко. Ой, съм бил брат. Лой. Брат, ти беше бати сцената. Майко, чай. Брат, ти заслужава една количка. Много
Не знам, аз се връщам. Само така, само така към би направил ти по принцип. Не, тъпа, няма на къде има. А ние играем тъпак по принцип тази игра. Наистина, това сте не се закончиха, брат, наистина. Тъпаците винаги правят тези тъщи, не? Ага, ясно, добре. Тук нещо, кое няма. Добре. Явно не сме чак толкова тъпи. Тук е много бляза. А, и не. Има автомати. Случай. Някой кон не мое. Но съм. Аз мога прескачам тук на туалетни.
estou de capitalmente. Ini. Ei, meu prato, a matou em bloqueira. Tão foda, velho. Все пак трябва да си ползвам Night Vision на пасата птията. Значи тук вече се скрим в туалетните. Батилото. Добре сме, бе. Аматьор. Иска за тук ремолята. И не. Къде съм го правил? Стоп. Мамо, стоп. Ще има коня, бе. Не. Стоп. Къде съм, бе? Значи аз съм към края, цецо. И не. Дето... Макони, бе. Това ли е тук от Макони? Това ли е Били? Защо просто не изчупя стеклото и го убия? Не разбирам. Аз съм тъп явно. Thank you.
tamam. Тук ще ми излезе много тежко нещо, правда. А, не излезе. Яко, е там ми трябва, че да. Добре. А, е там, всъщност. Кога? Като го направя, що е едно нещо много тежко. What? Смисъл, тъм май минава през тези сработи. Тъм май няма смисъл. Кой не може? Тъм кой може? И не. Чао, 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 чао. Им сърт, им сърт, им сърт. За тези стълби, бе. И ни. И ни, къде съм, бе?
Parece não encostar. Bych se rozplakal. Ano, daj to za snim za posledný podvrat. Mám 5 baterií. Друси с батерията. Ева ларката. И от тази врата ще излезе, нали? Не педа врата. Пълен бурзук. Пълен бурзук. Виж го, врата. Батика няма. Честно. Стига, брат. Не знам, много съм доволен. Чакай малко. Оу, е. Трябва ти светлини ли? Ето ти ги, бе. Трябва ти светлини, ето ти ги. Следва whistleblower, цецо. Къде само 2 часа? Добре. Ако можеш да ми обясниш, ако знаеш. Защо предаде врата?
Те пък какви са там, дето го убиха, брат. Много от Кеминг Найт. Добре, явно че ще се вижда доста дълго време. Благодаря, че гледахте стрима. Не знам кога. Донетнете ми да взема процесор. Да стримам повече. Ай, чао.